отново сме в студиото на Здравен лабиринт, където говорим за проблемите и лечението на заекването. Тук при мен в студиото е и Христо Балабанов, по-известен като Кристо, постановчик и режисьор на театралната постановка Горски приключения. Припомням, че на телефони 963-3775 и 963-3727 може да зададете вашите въпроси към моите гости, както и да се включите със свое мнение по темата. Здравейте! Здрасти! Защо решихте да направите тази постановка? Може ли на ти? Защо реши да направиш постановката? Първо, аз уча актьорско майсторство от 5-6 години съм го завършил вече в Щатите. Тоест сега го завърших, преди 5 години бях в Щатите и го започнах. Това за мен е страст. Театър е страст. Сцената е страст. И съм с екипа на Логите от самото начало, още от 2000-та година. Близки сме, страшно сме близки. И самата идея за комуникацията ми е страшно близка, защото музиката е комуникация. И знам какво, мога да си представя какво е да ти бъде отнета най-основната комуникация. И съм горд и е моя чест да мога да се боря за това нещо, да се промени. Чувствам се горд. Тази постановка, това представление за първи път ли се прави? За първи път ли се прави такова нещо в България? Да, хора в България. С такъв проблем. В България за първи път се прави такава постановка, такава изява. Самият център в България беше открит наскоро и някакси дори не беше и така дълго планувано това нещо. Стана съвсем спонтанно и то самите наши приятели в центъра, самите курсисти, които завършват този курс, решиха и така се въодушевиха и изявиха желание да го направят, тъй като им показахме другите театрални постановки, които сме правили в чужбина и някакси решиха, че и те могат и че те също го искат. Значи ние не можем тези хора да ги накараме на сила да излезат на сцената. Естествено, да, ако те не го пожелават. Да, и те просто с такова желание, с такъв ентусиазъм започнаха всичко, да, че... И извинявай, ще прекъсвам. Те проявиха голям интерес и голямо участие дори в създаването на това. Аз го режисирах. Да, след мъничко ще видим кадри. Има компютърна програма, която е разработена също от мен и от други специалисти. Има групови терапии, има театър, който ги отпуска. Главното, което правим там е да ги вдъхваме увереност. Вдъхваме им увереност и самочувствие. Те трябва да повярват, че могат.